Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя две момчета, които влизат в кожата на най-великия дует на всички времена, Пол Саймън и Арт Гарфанкъл, Чарлз Блайт. Чарлз Блайт. Чарлз Блайт и Сам О'Ханлан. Hello. Добре дошли в Русе. Oh, thank you very much. Предполагам, за първи път идвате в нашия град. It's our very first time here in Russia. Right? It is. Yes, our first time here. За първ път сме тук, определено. Да, за първ път. Малък, но красив. Успяхте ли да видите нещо от него? Small, but beautiful town we have. Did you manage to see anything from it? We haven't seen. За кратко сме тук. Успяхме да видим центъра за малко. Много красиво. Много фонтани. Имаме красива архитектура. Хубава статуя. The architecture is very nice around here. This building. Особено тази сграда тук е много красива. Тя се казва доходното здание. Трудно ли за превод? Добре. Добре, кой поред град е това от вашето турне, вашата обиколка с шоуто? Снощи бяхте в София, нали? Второто ни представление в България. Но за през цялата година... Може би около 110 представления, може би повече. Може би малко повече. Защото обикаляхме цяла Англия, Шотландия, Уелс. And also as far as New Zealand, Hong Kong, Singapore. Нова Зеландия, Хонг Конг, Сингапур. We've lost count now. Почти изгубихме бройката. А как ви прие публиката в София снощи? Видях в Фейсбук, Живко беше на живо и аз погледах малко от шоуто. So on Facebook you were live last night from Живко's profile. Yeah. We didn't know that. That's cool. Не знаехме това. During the show. Много гад. По време на представлението ли? Да, по време на представлението. Cool. That's very cool. Yeah, yeah. We didn't have no idea. Как ви посрещна публиката? Публиката, софийската. They had a really good time and it was really we were in a really big theater. Бяхме в много голям голяма зала. We had a lot of people there. Много хора, но so far away. Те бяха доста далеч от нас. Можахме да ги видим така. See them because of the lights and stuff. Но по време на втората част, поради осветлението, всичко вече се чувствахме по-близо до публиката, мисля, че те си прекараха добре. Винаги ли сте толкова позитивни? Are you always so positive? И в такова добро настроение. When things are going well. Когато нещата вървят добре, да. We always have a lot of fun when we go abroad because винаги се забавляваме много, когато сме в чужбина. We see how much this music affects different people across the world. И виждаме как влияе тази музика на различните хора по целия свят. Хубаво е. Посещаваме много държави, нови държави, виждаме как музиката достига до толкова много хора. Това трябва да е много вълнуващо и зареждащо. This is probably very well, you know, charging and exciting for you. Oh yeah, definitely. I mean, it's all been one big blur. I mean, we were going from different places and trying to take it all in. Ние сме постоянно от едно място на друго, опитваме се да възприемем всичко, което се случва. А как стана така, че точно вие влязохте в кожата на Пол Саймън и Арт Гарфанкъл? И тук може би е място да отбележа, че Пол Саймън днес има рожден ден. Well, did it happen that exactly you came into the shoes of Paul Simon and Art
Garfunkel. Oh, well, and let's mention that it's Paul Simon's birthday today. So. It is. Happy birthday to Paul Simon. Happy birthday. Yeah. And how do you say happy birthday in... How do you say in... Честитрус ден ден. Честитрус ден ден. Браво, чудесно се справиш. Честитрус ден ден. I'll let you say that. Happy birthday to him. And we, what was the first question? I've forgotten. How did we come to? That's right. Yes. Yeah. Yeah. We auditioned actually. Имаше прослушване преди една година. We had the show itself has been going for 4 years. Самото шоу вече се изпълнява от 4 години от различни хора. Те двамата с Чарлз се през януари се срещат в залата за прослушване и тогава те пеят заедно и вземат решение, че... Имаше ли голяма конкуренция? There was lots of people who turned up to the auditions. How many people? Go. I'm not too sure. I mean, when I was there, there was at least 10 people there. And then when I came out, there was another 10 people. So, човека, поне се чакали, I don't know how many people were there. But when we were doing our auditions, it was a lot of people. Специално тяхното прослушване, докато е течало много хора, опитвали се да намерят общото звучене. Природата очевидно ви е дала тази визуална прилика с Пол Саймън и Арт Гарфанкъл. Но как постигате този техен върховен синхрон? Те са пеели буквално като един, заедно са си поемали дъх и то без да се поглеждат. Успявате ли да постигнете този синхрон? We had to work on it. I mean, a lot of practicing. Yeah, that's the key. Много упражнения, много практика. And every time that we sing in the show, всеки път, когато пеем по време на шоуто, е различно. Винаги намираме нови неща, нови начини да пеем заедно. Колко часа на ден репетирате? Аз ви питам като музикант. Аз съм челиска и знам, че това трябва да се практикува ежедневно. Oh, you play cello? Very good. Yes. Yeah. Oh, that's good. Well, you play a mean egg shaker, don't you? I do. That's no, great. Practicing wise, it's just a case of staying healthy. Because we're singing so much. Всъщност за репетициите най-важното е да сме здрави, защото прекарваме много време в пеене, важно е и трябва винаги да сме на ниво и да сме в много добра форма. Просто като всяко нещо, повтаряш постоянно. Аз знаех много от песните, но трябваше да посветя време, за да мога да се потопя в музиката, да свиря на китара. Много трудна работа, но всъщност се отплаща добре. Ами да, трудно е да предадеш емоцията на такива велики музиканти. А вие харесвате музиката, тяхната музика, харесвате ли я? Какви са вашите музикални предпочитания извън това, което правите? Разбира се, това е музика извън времето. Това са песни, за нас е голямо удоволствие да ги пеем, да ги изпълняваме всеки ден. И някак си се променя усещането, коя песен ти е по-любима от друга. That many sort of songwriters and performers like Paul Simon anymore. So говоря от името на певеца с китара, вече няма толкова много музиканти като Пол Саймон. Връщаме се назад във времето, където наистина имало такива страхотни музиканти, Пол Саймон е един от тях. Well, I enjoy this era of music from like the 60s and the 70s. Да, ми харесва музиката от 60-те, 70-те години, точно когато Пол Саймон и Арт Гарфанкъл
all Led of those Zeppelin. Kind of things. And for me, Robert Plant. I have always liked country music. My country music is Irish, and always I've loved country and folk music. Yeah, folklore country music. It's mixed with some Irish influence. And things that are like James Taylor is a really really big idol of mine. And sort of modern day, I like John Mayer and Jason Mraz and the kind of modern day songwriters. The kind of like modern equivalent of the songwriters of the 70s, you know. Всъщност слушаме музиканти, които по някакъв начин са съвременната равностойност на музикантите, които изпълняваме в това шоу. Да. Днес послание радио и телевизия Делта. С удоволствие ви представям Чарлз Картър и Сам О'Ханлан, които влизат в ролята на Пол Саймън и Арт Гарфънкъл. Рядко срещано явление е млади хора на вашата възраст да слушат тази сантиментална, романтична музика, бих я нарекла. I think people our age want this kind of music. It's just that it's not about as much. Според мен хората от нашето поколение, на нашата възраст, харесват лично такава музика. Ние уважаваме тази музика. The stuff our parents used to listen to. Защото това е музиката, която нашите родители са слушали. Да. Така. При вас в Англия традициите се уважават, безспорно. Абсолютно. Слушате ли класическа музика? Yeah, I do listen to classical music. I like listening to different composers and to hear the variations. Обичам да слушам различни композитори, различни стилове. Питам ви, защото Васко Василев, който е наш съгражданин, е концертмайстор на Кралската национална опера. Which is a man from our town, born here. He is the concert master of Royal Opera in London. Royal Opera House. Okay, yeah. Oh, yes. Wow, that's very impressive. Yeah. What's the question? Васко Василев. Затова ви питам, познавате ли... I see, that's connected. Yeah. Well, I love classical music. I love having it on in the background. I also love film. Обичам класическата музика, когато е като фон в филмите и тогава винаги е много вълнуващо. Да. А как вие самите се чувствате в кожата на Саймън и Гарфанка? Удобно ли ви е в тази кожа? Quite scary watching him because he does a very convincing impression of малко страшничко, защото специално Кларк, той наистина създава невероятно впечатление от Гарфанкъл. If you squint, it looks like him at the corner of my eye. И просто като го погледна и така с края на окото си, чувство, че всъщност той пее до мен, истинския. Сериозно? Really? Yes. Yeah. Absolutely. Yeah. It's the А стряскаш ли се? Стряскаш ли се от това? Do you get scared? No, not scared. But it's very convincing. And Charles has spent a lot of time watching videos. Charles се прекарал много време, гледайки видеа записи и всъщност се поел маниерите на неговия изпълнител. Първия голям хит, сингъла, който става номер едно на Саймън и Гарфънкъл, Sound of Silence. Случва ли ви се понякога и вие да се заслушвате в звуците на тишината? Да стоите на тихо? Остава ли време за това? What's the question? Sorry, To enjoy the moment, to listen to the sound of silence. As in the song or actually silence? No, not in the song, like in life. Oh. Because of the pitch. This is the very song. I enjoy the sound of silence as a song. The way that the words are
Да, много харесвам песента като песен, самата поезия на песента. I prefer the original version, which was on the album Wednesday Morning 3 AM. Предпочитам оригиналната версия от албума, която е сряда сутрин. Всъщност това е песен, която след това става по-популярна и затова той предпочита акустичната версия. Акустичните версии винаги са много по-трудни за изпълнение, нали? Yeah, it sounds more raw and звучи по-истинско, по-сурово. По-докосващо. More touching. Yeah. Кажете ми, как ви посреща публиката в различните държави? Има ли разлика в темперамента и в... Definitely, yeah. There's a great difference between audiences in general. Като цяло, да, много различни са публиките. Понякога хората се наслаждават и оценяват музиката по много личен начин. А на други места просто цялата публика е на крака, танцуват и става купон. А как ви се стори сцената на нашето доходно здание? Тази сцена, вие вече имахте своята репетиция, нали? How did you like the stage of our performance hall here? You already had a rehearsal, right? Yeah, well, we've just been setting up, but yeah, it looks really gorgeous. Всъщност тук подреждат декорите, изглежда доста добре. And this is beautiful. Много уютно. Въобще много е хубава сградата. Може би ще ни стане любимата до момента зала. Да, много красива архитектура. Как ви се струва тази романтична музика в днешния забързан 21 век? Има ли място за нея все още? I think there is. I think it would be a way for people to stop and to take pause and to take stock начин за хората да спрат, да се огледат, да помислят за различните неща, които се случват в живота им. Това, което усещаме ние от публиката е, че точно всички песни досаждат, докосват хората и по някакъв начин те ги свързват с живота си. Как бихте обобщили посланието на тази музика? How will you summarize the message that comes from this music? Oh god, there's so many. That's a great question. That's a good question. Страхотен въпрос. The wonderful thing is that music is over a different time period. So прекрасното нещо е, че музиката минава през времето и в различните периоди носи различно послание. Начинът по който хората слушат, слушат музиката означава различни неща винаги. Тази песен означава толкова много за толкова различни хора по много различни причини. И искам да ви питам също, в последно време някак си като че ли има голямо завръщане към музиката от 60-те години, към старите евъргрини, правят се нови аранжименти, кавър версии. Това носталгия ли е? Yeah, I think people really, the reason why people come back is that they want to relive those times of their lives. Може би защото хората искат да се върнат и да преживеят отново от такива моменти от живота си. Yeah, it's a little trip down memory lane and we put the backdrop of adverts that were around during that time and political moments of those eras. Yeah. So you really are transported back to that time. Всъщност, да, винаги се използват някакви реклами от това време или снимки от различни политически, исторически събития. И по някакъв начин, като че ли се преместваме в това време назад. Да, а наскоро ми попадна една мисъл, която много ми хареса,
че не можем да върнем живота си назад, но винаги можем да започнем да живеем по друг начин. There was a thought you recently read somewhere that we cannot move our life backwards, but we can always start living it in a different way. Yeah, that's so she liked it very much. Yeah. So probably. I think as well, it's you know, it is just keeping the music alive, and a lot of the songs we have created a kind of музиката modern, жива. Version, you know, it's a little bit more rocky. Песните си опитахме да създадем малко по-различна версия, малко по-рокъджийски да бъдат. И виждаме, че младите хора много се забавляват, харесват им тези версии, така че може би ще се върнат назад и ще слушат все пак оригиналите. Така че да, по някакъв начин бъдещето и миналото се отразяват едно в друго. Да. А най-вероятно има млади хора, които изобщо не са я слушали тая музика, probably преди да чуят вас. People who never heard of Simon and Garfunkel before listening to you. Mm. Yeah, well that's what we want to do. We want to capture them at their best. Yeah. You know? I mean, I've had friends who only know, you know, certain songs of Simon and Garfunkel, and then there's other songs that they've heard and then go. Приятели, които знаеха някои песни на Саймън и Гарфанкъл, и после чуха други песни и казаха, и тези ли са техни песни? Така че интересно е. You know, not knowing that it was Simon and Garfunkel that did these songs. Слушат някои песни, след които всъщност не знаят, че оригинално са на Саймън и Гарфанкъл. Чудесно е, че вие сте посланиците на романтиката, на лиричната музика в този забързан IT век. It's fantastic that you are kind of the messengers of this romantic and lyric music in this, you know, fast going 21st century. И аз ви благодаря. Желая ви успех до вечера на концерта. Очакваме го с най-голямо нетърпение. We are looking forward to it, you know. И заповядайте отново в Русе с други проекти. Разбира се, че ще дойдем. Благодаря ви. Знаеш, ще бъде удоволствие. Thank you. Lovely to meet you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay.